Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Барито БГ и днес мисля да ви покажа в Google Chrome някои яки игри, като например Transformates, доста готина игра е. Под Transformates разбирайте мишките, защото повечето хора я наричат мишките и да, няма ви се обяснявам, да започваме. Добре. Влизате като в началото в Google Chrome. Да ви зареди. Ако сте като мен, защото ми преинсталираха компютъра, ето тук е акаунта ми. Ще ви излиза така, ако сте регистрирани. И добре, значи, пишете Transformates. Направо ще го напиша в коментарите. Няма да си играете тъй да го пишете. Да. И просто, вижте, това първото натискате. Оттам се играе, може и от тук, но тук е на по-малък екран. Това е официалния сайт. Ето е това Transformates. Цъкате. И чакате да ви зареди. Сега ще ви покажа моите какви са данни и такива глупости. И това е. Значи, тук самата игра трябва да стартира. Добре. Може да ви е интересно как се пуска, добре. А пък ако на някой играта му стане прекалено интересна и няма интернет да я играе, може направо да се я свали на декстопа. Сега ще ви покажа как. Тя е създадена от Алия. И да, и тук се сваля самата игра. Аз се спирам тук, защото ме дразни. Вижте, както мене сега, ако нямате акаунт, аз имам, но ще вляза по-късно и вижте. Тук нямам акаунт и... защото не съм влизала тук и вижте, натискате Create акаунт. И тук си пишете някакво име, примерно Сака, Бататака, аз само написах, не ми пука някаква парола там си, още така. И добре, чакайте аз да си вляза. И да, се пише Самара Ронер. Чакайте, че се обърках паролата. Добре. И Самара Ронер може да ме намерите в много румове или да ме потърсите като приятел. Аз ще ви приема. Аз не съм гаден, аз приемам. И така. От тук са всичките ви приятели. Ето това. Бени Гиф, това е момиче, но все пак се познаваме. И да, добре. Окей. Опа. Какво правят тия, бе? Добре, тук моя закулят като нищо. И чекайте, че един ми звъни. Добре. Значи показах ви играта. Ако ви се играе някоя друга игра, натискате Other Game. И ви излиза Boom Boom. Много интересна игра е, само че трябва да свикнете и... На мен ми е доста по-трудна самата игра и не знам пък на вас, може да ви е по-лесна. Не разбирам на вашите значения. И добре, това ви е всичко от мен. Ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре, а пак ако искате още, се абонирайте за повече. Това беше от мен. Чао!